Добър ден на всички. Благодаря за тази награда. Голяма чест е за нас, че отново сме спортисти на месец август. Надявам се този шанс да го имаме не само като спортисти, а и като хора, защото на всеки му е нужно. Много здрави, много късмет. Благодаря на Пресклуб България за оказаните възможности през годината, защото заработихме отлично съвместно с тях, когато те винаги ни канят на пресконференции тук в Пресклуб България. Благодаря на всички журналисти, че оцениха нашия труд и нашето класиране през месец август, тъй като, както чух преди малко, имахме още много медали, които са спечелени от нашите спортисти. И благодаря за вниманието. Благодаря ти, аз, Руми. Не гледам да повяда, имаш думата и ти нещо да кажеш и след това задължително нещо ще ви попитам. Добър ден от мен и място ставим. Руми беше така страшно изчерпателно. Благодаря на вас всички журналисти за тази награда. Това е изключително чест за нас и оценка за това, което сме свършили през годината. Това само може да ни апликира за така по-добри постижения за бъдеще, по-добри класирания и да се видим до година пак. Добре, благодаря ти много. Много така оптимизъм имаше в твоите думи. И не мога просто да не ви попитам защо променихте решението си за участие на Европейското първенство. Ако разбира се, не е някаква такава тайна, която не е за споделяне. Ами на този въпрос ще ви отговоря аз, защото причината да не участваме на Европейското първенство съм аз, тъй като малко преди световното имах много сериозни болки в кръста и това ме разколеба да взема участие в подготовката заедно с Меги и да участваме в Европейското първенство, защото се притеснявах отново да не се случи, да получа тази травма и в навечерието на Европейското първенство да не можем да стартираме. Добре, благодаря ви за този отговор. Преди да зададете вашите въпроси, колеги, искам да покани госпожа Цветова. Иска нещо да каже първоначално. Заповядайте. Аз също искам да благодаря за признанието, което получават двойката Скул, Миглена и Руми. И разбира се, това е признание и за гребането, за спорта, нашия спорт, който в последните години показа, че и при трудни условия, и при много по-трудни условия, всъщност сравнено с нашите конкуренции, благодарение на дух, благодарение на упоритост, на желание, се постигат резултати и се надявам, че така ще продължаваме и в бъдеще. Надявам се, разбира се, че с това ново отношение към спорта, което се усеща вече, че по-добри условия ще се създадат и ние ще се отплатим съответно с радост за всички.